Здравейте, Joy Station! За мен е огромна радост да съм тук една година по-късно, където започна моята кариера. Здравейте и вие, драги зрители на Twitch TV, Gplay TV 1. За мен е много голяма чест и привилегия да ви представя Пламен, направен мой бив съотборник, добър приятел, който днес се съгласи да бъде с нас. Така че не дайте му малко по-easy time днес, но това е един от хората, които знаят доста повече за играта от мен. Така че съм сигурен, че неговите инсайти в играта ще бъдат много на място. Ако може да се представиш ти набързо. Здравейте, драги зрители. Аз съм Пламен, направен. Може би някой ме помни. И днес ще ви представим Gplay срещу Nexus. Една доста дългоочаквана среща. Няма да се срещат за първи път. Последно играха на Southeast Europe Championship Season 4, където Gplay спечелиха 2-1. Доста оспорвана игра, бих казал. И реално Gplay дойдоха до този турнир, имаха всъщност квалификация, не бяха поканени и минаха през всички български отбори с доста така сериозна победа. Започваме Champion Select. Но доминантният български отбор, най-силният, който всъщност точно си говорихме преди играта, че са и най-дълготрайно оставащ в един състав в български отбор изобщо. Не е имало до сега отбор в България, който 5 човека да бъдат заедно толкова дълго време. Но може да поговорим, след като вече сме в Champions League, за героите, които играят, защото знаем, че Gplay като цяло се опитват да следват изцяло метата, играят с стандартните герои, които са силни в момента в LCS, в LCK, които се играят като цяло на патч 7.4, нещо, което е много важно за тези от вас, които следят компетитив сцената. Играем всъщност за първи път на наш ивент в Gplay на турнирният раунд. Тоест играта ще бъде напълно наживо, няма да има никакъв дилей и патчът обаче ще бъде предишният, защото все още на турнирният раунд е 7.4, тоест какво значи това? Леталите предмети все още са доста добри. Очакваме доста от метагероите да бъдат много контеснати и разбира се ще има и таргет банове, които вече виждаме в лицето на Лулу, фокусирана към Анг. Сапорта на Nexus. Да, реално Лулу е неговият най-гран герой, което до сега проверявахме общо взето. Когато играе заедно с AD Carry-то си Габано, който всъщност, когато си говорихме преди играта, той е може би един от по-старите членове на отбора, защото го познаваме още от времето, когато ние сме играли. Аз малко по-отдавна от тебе, но и аз съм го виждал в competitive игри. И реално те са дуо, което е известно с това, че са изключително добри с Лулу Дрейвън. И Лулу принципно нали, е герой, който е много силен с Дрейвън, защото му позволява, когато се сбият да полиморфне някой и той просто не може да спре да се бие след Дрейвън след това. Интересно Gplay как мислят да процедират с този Дрейвън пик. Със сигурност го имат в предвид, те доста добре познават Габано и той е доста така, бих казал, добър Дрейвън мейн. Но ако не се е бъгнал интерфейса, това значи в момента, че май Gplay са тайм-аутнали третия си бан. Което може да бъде проблем. Всъщност, добър пик ли е Дрейвън срещу Варус? Ами не бих казал, че е, защото Дрейвън е изключително шорт рейндж AD Carry. Разчита на Snowball като за начало. И просто е много лесно да бъде локнат на едно място и да бъде бърснат от герой като Варус. Виждаме хаври на Евелин, който всъщност на Speedy е мейн герой и на двата му акаунта и в East и в West, които видяхме, е играл най-много игри by far. Буквално Локната има два е. Пъти повече всички, спрямо всички останали герои с Евелин и ще го вземе, което носи много интересен този стелт комбо с Шен. Тоест Евелин може да дойде от всякакъв фланг да заобиколи отбора. Така ли му викат вече? Подводницата, да. Евелин Шен. Евелина носи един невидим Шен, който малко трудно се справиш с него, когато си немобилно AD Carry като Варус. Предполагам, че Грейс виждаме от фора, не го споменахме. Най-накрая. Нещо, което аз съм много щастлив да видя. Снощи успях да поговоря малко с него и да му промениш мнението за Грейс. Да. Грейс в момента, поне ти беше споменал преди малко, според теб е by far най-силното джунгл кери в момента. Това, което виждаме на компетитив в момента, не мисля, че може да го успорим. Грейвс е най-кантеснатия джунглър и най-успешния. Но Ренгар също е доста пък добър матчъп срещу Грейвс, но както виждаме, те си знаят Евелина. Това е явно техния комфорт пик. За първи път имам и в България турнир с 5 бана.
на квалификацията бяхме на стандартните три бана и сега ще видим това как ще промени факта, че реално са мирърнали линиите си. Топ лейн в крайна сметка сам Анан избира да каунтърпикне. Много ранна Фьора, не знам защо решиха да я пикнат толкова рано. Може би се притеснявали от бановете, но реално не мисля, че Фьора е банворди герой. Тоест Фьора не се пиква за матч срещу Шен, а се пиква спрямо определена композиция. Не, Фьора е окей матчъп срещу Шен, но не мисля, че е нещо, което трябва да се приоритизира толкова високо. Виждаме Игнайт на Евелин. Сумарно имаме 3, 4, 5, 5 мидлейн бана в Z фази до сега. И въпреки това някакси Райс се просмука между тях. Шрипел е известен с това, че играе много добър Райс. Да видим какъв ще бъде отговорът на Еми, който реално, ако не се лъжа или ако не си сменил никакъв поне, не е бил стандартно на Керри. Ами той какво му остана да играе реално? Имаш Лебланк, банната, Карма, Ориана, Ари, Синдра, всички те са аут. Виктор, може би. Има Касиопея, Виктор. От двата на мейджовете. Касиопея е доста добър отговор на Райс, бих казал. Еко виждаме от време на време, когато няма друг избор. Еко не е много добър срещу Райс, защото е доста лесно просто да го локнеш от ултимейта му и не се получава много добре. В крайна сметка, G-Play ще стават сапорта за последен пик, като Браун ще бъде блайнд пикнатия сапорт. Джин Браун. Зет. Инсталок. Харесва ми. И отговорът Зайра. Не забравяйте, че това е патч 7.4, където всъщност Зайра е нърфната, т.е. ако не си хитва скилшотите, цветята няма да полкват в линията, но все пак това може да е проблем срещу рейндж сапортите, срещу Браун. Срещу Браун надали ще бъде толкова проблемно. Мисля, че това е доста добра бот линия за G-Play. Какво мислиш за двете композиции? Реално композицията на G-Play няма почти никакъв Harden Gage извън Flash. Няма ти фронтлайн. Освен това, което е доста страшничко срещу Зет и Евелин. Тоест, те изключително много ще разчитат на това сам Анан да бъде сила, която може да сплитпушва и да бие всички едно в едно, но как може да играеш едно в едно, когато всяко време може Шен да дойде или Евелин да те фланкне? Ами не можеш, според мен. Това е много добре драфната композиция от Nexus, защото ти какво искаш да правиш с Фьора? Искаш да отидеш в сайдлейн и просто да пушваш с телепорта си. Но има го момента, че може Евелин винаги да е там. Другото, което е Зет също е добър сплитпушър. И ако Зет сплитпушва, реално винаги има проблема, че Шен може да се появи, докато се дуелираш с Зеда, което няма как Фьора да го спечели. И мисля, че Фьора пика е доста неутрализиран, което ме и обърка, че беше толкова ранно пикната. И реално това, че нямат изобщо фронтлайн, знаеш, те или трябва да сноуболнат рано в играта, или да не тим файтват и да намерят някакъв начин един вид да правят капан на Евелин, която виждаме, че е без флаш. Но ето, драги зрители, че този път нямаме дилей. Този път директно влизаме в матча и сме готови в долният ляв ъгъл. Аплодисменти за Nexus Gaming! И да видим дали, разбира се, на българска почва G-Play ще успеят да се преборят. Това е първият ни полуфинал на Let's Play в клуб JoyStation, така че останете по местата си и надявам се да имаме една страхотна игра, с която да отворим този гейминг уикенд. Нещо интересно, което веднага ми прави впечатление, Pinkward на Graves. Той няма нужда от полшани, може да си го позволи. А дори има всъщност пари за една полшани, ако нещо случайно го полхнете или се обърка. Интересно откъде ще започна двата джунглера. Евелин определено има нужда от помощ в Early Game. You're already dead. Виждаме, че така или иначе играчите не решават да направят някакъв инвейт. Ще започнат напълно стандартно да се разпределят, така че да няма инвейт отстрани. Пазят си и двата джунглера, обаче изгледа, че те започват към топ сайт. Всъщност нещо, което не споменахме, е, че метата в днешно време, за разлика от повечето предишни игри, турнири, е да се започне от рейтове. И може би Graves и Evelyn са два от най-добрите джунглери с левел едно спел, който да им помогне. Определено, но въпреки това имаш нужда от помощ, за да го направиш. Мисля, че Evelyn ще има проблеми с това. Реално ще получи едно си взето. Това е. Докато Греф получава и от Райс, и от Фьора помощ. И освен това Греф се стейнва доста повече, така че виждаме доста кръв губи на левел 1 спиди. Но от рейтовете главното нещо от старта е, че ти само от малките рейтове взимаш левел 2.
което ти позволява доста по-бързо да убиеш следващия камп. Да видим дали ще има някакъв чиз. Реално нещо, което не споменахме е, че Евелин е започнала с Игнайт, което е много рискована стратегия при положение, че има толкова много crowd control от гледна точка на Зайра, Варус и Райс. Ако влезе тази Евелин в неправилна ситуация, няма как да избяга. Да, но ако успее да вземе началния адвантич, просто няма какво да я спре. Няма никакъв фронтлайн от страна на G-Play. Вземе ли се един път някакъв кил на този Евелин и просто става изключително трудно да играят срещу него, защото те трябва да се мислят през цялото време. Сега мога ли да играя въобще агресивно, когато има Евелин, който е с килове. Видяхме ранен Ward от G-Play да предпазят Грейпс от потенциален чиз от страна на Евелин. Нещо, което аз лично съм правил доста пъти едно време. Да отидеш просто да смайтнеш и да се бие с противника от джангъл, особено в която имаш Ignite, но няма никакъв чиз. В крайна сметка Грейв ще направи нещо като пълен клиър, докато Евелин това не може да си го позволи. Виждаме колко по-малко кръв е в тя всъщност. Дори е рисковано това, което прави в момента, просто остави допълнителен ward. Докато Фор очакваме да зареди маната си доста бързо и да бъде напълно ефективен, след като осигури този допълнителен вижен, макар че всъщност скътъл краба май не е толкова ценен срещу Евелин. Да, но е състейн, който отнемаш от нея, защото тя понякога има нужда просто да го вземе, за да се хилне малко. Какво очакваш от този ботлейн матчъп? Честно казвам, очаквам особено на 6 левел да има огромен kill pressure за Венсер и един приятел. Но преди това, доколкото виждам, Зайра не успява да плохне толкова много браун, че да бъде неефективен. А и Джин винаги е бил окей като AD carry срещу Варус. И въпреки това, аз мисля, че трябва да отворят с някакъв CS Advantage преди първия рекол. Преди факта, че играят Зайра срещу Браун. Това е изключително добър матч за нея. И това е изключително важно, защото всъщност Зайра, ако е назад срещу Браун, Браун може да си позволи да я олвин във всяко възможност. Особено с Евелин, с Шен, просто ще им правят 4-man bottom. Ще бъде забелязан тук 4 на Рейд Кампа заедно с Шипел. Той още не е използвал пинк орда си. Много ранен, мус тук слагат много агресивно вижен на CG-плей, което от една страна ще им помогне много лесно да спотнат, да знаят къде не е Евелин. Това, тези лардове не са толкова да ти казват къде ще, откъде ще ганкне, а ако знаеш, че тя не е минала през тях, може да си извадиш някакви заключения, което според мен е по-важният скил принципно за един играч, да може да използва неинформацията. Нещо, което си видял, че не се е случило, да ти каже какво всъщност се случва. Аз мисля, че дори това е доста консервативно от страна на Фор. Защото той може да си позволи да отиде в enemy джунглата и, както знаем, най-добрият начин да играеш срещу Евелин е просто да сложиш вардове на кампа. Когато я видиш, че започва кампа и ти е ясно в следващите, може би, 30 секунди къде ще се намира този джунглър. Да, точно за това става въпрос. Ботлен, както спомена, имаме някакъв CS Advantage, виждаме и малко Oak Advantage, доста всъщност Creep Damage ще вземе тук Габано. Ако изяде и тази стрела, те всъщност може би се опитаха твърде много да форснат този Evelyn Gank с двоен wave пред тях. Докато междувременно Graves продължава да доста допълнителен вижен за отбора си и да фарми ефективно джунглата си. Много добре да прочетаха Вензер и един приятел. Но все пак, тук ще трябва може би да изхъби, няма да има нужда от самонарспел, няма флаш всъщност Evelyn, избра да не игнайтне. Но ще забави това рекол на Зайра. Но все пак Варус много рано успя да реколне за тир. Така че това ще му помогне от рано да започне да го стаква, което не е много лесно на Варус. Но пък стандартно с Варус най-добрият рекол, който можеш да направиш е тир и серейтед дърк. Което обикновено даже искаш да си купиш първо серейтед дърк и после тир. Тира може да не се окаже толкова добър. Виждаме обаче, че вече 6 минути минават и не успява да намери никаква пролука, спиди в редиците на G-Play, което може да се окаже проблем, защото колкото повече време минава, толкова по-ефективно, особено early game, но и дори след това Грейвс може да фарми джунглата си, докато Евелин, докато не завърши целия си предмет заедно с някакви бутуши, не е толкова ефективна за едновременно чистене. Успя да помогне на ботлейн в крайна сметка, но ще видим дали това въобще ще се отрежи на... Все пак нещо, което спуснахме, успяха да изхъбят флаша на Вензер, докато не ги гледахме. Така че въпросът сега е дали ще успеят да направят някакъв повторен ганг. Шен сега вдига 6-ти левел, което прави много по-рискована като цяло играта ботлейн. И очаквам, ако имало някаква по-голяма агресия, която е донесла този минимално предимство за крипове на ботлейна на G-Play, Вензер и един приятел, да спрат да могат да го пушват толкова този адвантедж.
страхувайки се от Шен, който сега реколва с 6-ти левел. Което може би не е най-добрият тайминг за Форда инвейдва. Но той да, ще остави просто лар. Да. Ще има тук Олин сигурност от 2-ти пор, доста демидж му направи, но през това време виждаме, че Липел плаша върху него. Дали ще попне дед марката и това е фърст блъд за Еми. Успява да намери Фор. Няма как да му помогне достатъчно, въпреки че Шерипел използва и двата си сама на разпела, просто бяха подготвени много по-добре играчите на Nexus. Използваха Шейн Ут, беше Браун на място и може би твърде агресивен инвейт от страна Фор, само за този лард. Изключително ненужно, те имат нужда да се групират преди да могат да вземат този вижън. Когато отидеш сам и винаги рискуваш този колапс от тези мотиви. Едно нещо сега обаче има и то, той е чешен, няма телепорт, използва го топ лейн, няма юг. Така че ако искат да направят някакъв плей в долната страна на картата, сега е момента. Но и Фьори използват своя телепорт, така че реално нямат абсолютно никакъв адвантаж в този аспект. Ето го лева 6 Евелина, много иска да намери тук ганг, знае, че не е спотната, но ето го G-play, ето на G-play. Играят много предпазливо, знае, че тя наскоро направи ред бъфа си. Когато Джин дигне 6, това ще стане толкова по-опасно за тях. Междувременно виждаме много равни крипове по всички линии, абсолютно всяка една линия, дори и в джунглата. Разликата е плюс-минус 5 крипа. Така че този first blood всъщност беше доста помогнал на това, че Евелин фармеше по-неефективно. Защото тя въпреки, че има същия броя крипове като Грейвс, Грейвс има повече по-ценни крипове. И ето за това, което видяхме на топ лейн говорим. Евелин е бот и си фарми и Фьората респектира това, че факта, че има Евелин някъде на картата, което винаги е било най-голямата сила на този герой. Хубаво да споменем, че тези пинк лардове, които сложиха рано в играта G-Play, вече около над 3 минути са живи. Така че малко или много им носят информация, колко оптимално са разположени, но всъщност този пинк лард, който имат с един приятел и Вензери, позволява да играят по много сейф начин. Стояки покрай него. Въпросът е така дали ще успеят да го изчистят играчите на Nexus. Габано и Анг успяват да го намерят. Много виждаме инвейт. Отново ще бъде намерен Фор, този път обаче Грейв ще бяга. Защото има телепорт тук. Шипел ще го хване, обаче изключително много демидж. Няма как да го последва без съмън разпелове. Няма да видим тук изкъбени съмън разпелове, но на много малко кръв вече зет, т.е. трябва да внимава. Това ще последва и повторен инвейт, този път отвора, значително по-подготвен обаче. Нямаше едно от този път. Шерипел беше до него. Зет всъщност се взел на първия си рекол цял завършен Ghost Blade. Ето го сега, все още няма само нари. Спиди ще бъде до него, но ще направи също много демидж. Зет сега Оуинба, ще трябва той да се попне назад. Няма да имат никакъв демидж. Дори половината кръв на Шерипел няма да падне и това абсолютно... Те значи, че нямат никакъв прешър вече мидлейн. И тук идва Евелин проблема, че току-що изхъбил ултимейта си. Не постигна абсолютно нищо с него. Даже съм на разпел не взеха от Райза. Може би ще търсят, дай тук играчите на GP. Значи Евелин е останала, тя няма флаш. Ще успеят ли да го рутне тук Шерипел? Съвсем малко му трябва още, но той няма само на разпелове. Не искаха да танква твърде много демидж, но Грейвс бута страшно бързо кули и това може би ще бъде. На този патч мървнат е First Brick-а, 300 голд дава само бонус, но все още е изключително ценен. Носи все едно още един кил. Особено да го вземеш срещу тези асасини. Ето го екзост, тук обаче ще бъде хванан Шпиди. Още една атака трябва на Фор, не успява да я удари. Зет се връща в битката, но Фор ще намери в крайна сметка. Самаран се е телепортирал. Шрипел бяга отчаяно, няма никакви съм разпел да останали. Джин дига Къртън Кола. Самаран продължава да гони тук. Шен ще успее ли да го настигне? Не, ще бъде пилнат. В крайна сметка едно за две и доста неуспешен плей от Nexus. Твърде отчаяно и след като вече беше паднала кулата, не беше необходимо да правят този плей с Евелин на половината кръв. Беше добра идея, но не го таймнаха много добре. Реално, когато таймваш Евелин и Шен, трябва в момента, в който Евелин се покаже Шена вече да таунтва. И реално те успяха, твърде бързо успяха да бърснат Евелин. Да, тя остана много няма малко. Флаш. И... Може би ако бяха успяли да бърснат Грейвс по-бързо, но Евелин сам не може да... Той не е взел тези early game killове, за които спорим, за да може да прави такива плейове. И в крайна сметка целият този прешер, който се разигра мид, даде огромно предимство. Въпреки, че Z е с 2 кила, той е 20 крипа, дори повече назад.
И това даде огромно предимство на Шрипел. И въпреки че килове са 2 на 2, само тази една кула, тя не дава 2500 голд, което всъщност е предимството на 12-та минута за G-Play. Изпращат все пак Шрипел ботлейн. Може той ни без никакъв проблем да се бие едно в 2 и да уев кирва. Въпросът е дали Варус и Зайра са сейф срещу Зет. Защото аз бих казал, че не са. При положение, че има Евелин и Шен. Това е доста рисковано. Дали Евелин пак има ус. Питва се да намери нещо мидлейн. Ето го виждат на G-Play. Ще опитат да влязат малко повече за лардове. Това е доста рисковано, както спомена. Евелин може да чака навсякъде. Когато си Зайра, ходеща така и зелени джунглата. Шрипел успяват да намерят лард на ред бъфа. Фор пак е там. Ще опитат да го открадят, но този път го чакат доста хора. Ще няма лут обаче. Да видим дали спочна начало на телепорта си. Горе взе, ще намери един приятел. Спиди дали ще успее да го попне. Няма достатъчно демидж. Тук това стъзна се Евелин. Спиди ще успее да намери Ванзер, но ще бъде трейдинг веднага едно за едно. Ето го телепорта. Един приятел на много малко ще успее ли взе да го върне обаче. Ето го Curtain Call. Еми ще падне от един приятел. 2-2 в този етап за G-Play. Нито един от отборите не излиза с предимство. В крайна сметка, обаче виждаме изключително много игра покрай бъфовете. Играят през цялото време покрай фор и се опитват да инвейдат агресивно с него. Но не успяват да вземат голямо предимство, въпреки че имаха телепорт адвантедж на Шен. Въпросът, който трябва да си зададем сега е кой Team Comp ще спечели в mid-late game, защото май работите отиват натам. Все пак 3000 голд е доста голямо предимство, което като че ли играта не показва какво предимство имат като прешър по картата G-Play. Винаги G-Play е с тези, които правят някакви офанзивни мувове. Аз даже дори съм изненадан, че все още не е имал опит за дракон. Първият дракон е Earth Dragon, сравнително ценен. Като цяло отборите доста го уважават. Нещо, което може да отбележим са нинджетабите. Не ги преброим. Грейси. Ами само два за сега. Но сега пак е 2-1. Очакваме още. Митовете и легендите гласят, че колкото повече нинджетабите има един отбор, толкова по-голям е шанс да спечели. Така че сега е 2-1 за G-Play. Все пак само Zed тук е леталите героят. Дори Габано с Джин. Реално в последно време джиновете билдат само Ghostblade. Не стакват повече леталите. Правят Infinity Edge, правят Rapid Fire Cannon. Значително по-силен late game билд. Макар че, може би срещу точно тази композиция, без нито един танк, Джин може дори да играе с по леталите билд. Да, може би това е правилния. Но пък и критовете доста си натежават. Така че ще видим как ще му се получи това. Ето го първият дракон на 14-та минута. Не контестно. Няма да има никаква опозиция от Nexus, както спомена. Ще бъде безплатен дракон. Има ли как да отговори по някакъв начин тук Speedy? Ще се опита да направи горе заедно с Шен. Трябва да му харесва някакво по-кратко име, за да го говорим. Мисля, че не го видя Самънан. Ето го таунта, ще успее сега спорт на Самънан. Има тук от Евелин, ще може да избяга. Има все още лута си, ще флашне той към кулата. Има ли кой да го довърши? Флаш от Браум и Анг ще се кюрне този кил. Най-вероятно това ще бъде и кула за тях. Това беше изключително важно да успеят да вземат този кил на Фиора. Защото играта излиза извън контрол на този етап. И няма да има значение реално тим композицията. Ако G-Play продължават да сноубават, то значи виждаме 50 CS advantage за Райс, което не трябва да се случи срещу Зет. Не на този етап. Въпреки киловете, Райс вече е 1300 голд повече от Зет. И те ще продължат. G-Play тук са 4 човека, ще продължат да пушват. Зет не може сам да спре тези клипове, не може сам да спре 4 човека от G-Play, въпреки че е малък лейва. Чак сега пада първата кула, т.е. в крайна сметка глобалният третият дракон и кула. За кил и кула. Ето го сега обаче енгейджът за Шет тук. Еми ще се телепортира. Още един хит върху фор няма да го стигне, но Зет вече е в целия файт. Бензер няма къде да избяга. Анг ще закюрне вторият си кил за тази игра. Ще избягат те тук с рип, с ута на Райс. Но successful defense тук за отборът на Nexus Gaming. Ще успеят да защитят втората си кула и да вземат Бензер по пътя. Но в крайна сметка ще вземат ли нещо от това? Не, изглежда, че просто спасиха кулата на изключително малко хелт, което реално взимат само един кил. По-добре от нищо, но играта излиза извън контрол за техния отбор. С тази тим композиция трябваше да сноуболнат в early game. Или поне да са наравно, да не позволят на G-Play да сноуболнат. Все пак Шен може да стои на този етап с Фиора. Фиора ще трябва да завърши двата си предмета, преди да започне наистина да го
В момента, в който си купи лайфстил и този Шен просто няма да може да прави нищо срещу нея. И евентуално идва момента, където тя може да бие него и Евелин заедно. Ще видим най-накрая Шен срещу просто... Райс, но Райс е 2 левела повече от Шен. Това значи той дори да олин, дори с помощ, не е сигурно, че успее да го убие. Той не може едва да му прокне щита. Въпреки, че е 3 кило. Не е добро място за взети. Изпускаме горе тимфайт, обаче Спиди успява да дайвне Вензер, продължава файтът срещу Саманан. Анки стигнал и това е втори кил, Габано ще го прибере. Втори кил за него, без да умира в играта. Успяват да намерят дайв 2 за 0 тук за Nexus Gaming. Мисля, че това трябва да го видим, защото малко изпуснах, така че съжалявам за което, драги зрители. Но ще се върнем веднага. Ето го, това е всъщност виждането, който имат Gplay. Те се опитват да се тъпнат дайв всъщност. Опитват се да дайвнат тук, тук Шен. 4 човека. Но в крайна сметка много бързо, много бързо реагира отбора им. И Вензер веднага бива таунтнат и Спиди го унищожава директно. Само не изоставен после. 2 кила са това. Трябва да бързо мапка, аз да се върнем обратно. Просто да... бутнат кулата в случая, което реално им беше целта, но явно са решили да направят този дайв, което, както видяхме, не беше много добра идея. И каква е следващата стъпка за Gplay? Райз бот лейн срещу Zed, който не може да го мачне. Е доста добре за тях. Но извън това изгледа, че останалата част от картата започва да излиза извън контрол. Да, да, единственият човек, който е много сноуболно, който е над 50 крипа напред, е Шрипел, но Шрипел трябва да тимфайта с отбора си. Без него, реално Gplay в момента са по-слаби 4-4, особено като имаме предвид Шен Евелин Планка. Има тук сега опит тук за Gplay, Шрипел ще флашне на Габано, взима половина такъв, само с два спела, флаша Габано назад, обаче ще бъде спасен от Шен. В крайна сметка изкъпени самонари, обаче флаш от Шрипел, изключително важен самонар спел за Райс, но той може би чувства прежър, че той трябва да направи нещо тази игра за отбора. Взеха Шен ултимата, но той флаш също има телепорт. Фиора няма, което значи, че Nexus все пак могат да направят някакъв глобален плей. Но те може би се чувстват, че прешъра не е върху тях в момента, което най-вероятно е така. Те, всъщност те са 8 на 4 като килове и не са, въпреки това не са напред с голда, но успяха да стопят тази разлика, която на 10-та минута беше над 3000 голд. И реално единственото им звено, което е слабо в момента е Zed. А защото този тим комп, Zed, особено като завърши втория си предмет, той няма да има проблем да убива сквища в тимфайтове. Един приятел и Вензер изобщо не са на безопасност никъде близо около Zed. И виждаме, че доста добре успяват да направят все пак комбинациите. Шен винаги е там, когато трябва да бъде. И въпреки това се защитава и кулата. Без да губи много крипове, само една няма никакво предимство във фарма. Не е изразено по този начин, но Фьора определено вече идва момента и където Шен не може да стои срещу нея в лейн. Той трябва да стои на кула. Както знаем, когато стоиш на кула, дори миньоните правят малко демидж. Така че малко по малко Саманан ще успява да взима кулата на този Шен. 13-ти левел е Шрипел, също 11-ти левел Zed, но останалата част на картата, виждаме колко много демидж прави Фиди сам. Дори почти го убива. Почти го убива Вензер на 28 хилта, живява след този Curtain Call. И целият бърн от Red Buff-а. Но това ще става само по-страшно, защото Евелин, виждаме, че още дори не е завършила своя протобелт. А междувременно Фьора все пак не е направил F-тил. Ръшнал е Саманан Black Cleaver-а. Може би предсмил, че няма необходимост толкова от Sustain. Според мен определено Sustain-а е доста по-добрия вариант срещу Шен, защото ти главно правиш True Damage и после се Sustain-ваш, което той няма как да играе срещу тази Фьора. Започва сега и битката за Дракона, обаче завижен около него, това ще бъде втори Earth Dragon. Zeta уинва Райс Sustain. Заедно с Шен, ето за това ставаше въпрос, че... Това е много бедно видимо. Тая ситуация обаче Фон идва веднага за каунтерплея и това ще бъде кил на Gplay. Ето Евелин обаче веднага обвърса Шрипел, но с едно къпнати в улта на Зайра. Ще дойде ли на време Анг? Тук е той, не може да спази Спиди. Дабл кил е това за Фор. Ще се обърнат и към Анг. Идва вече целият отбор на двата. Ето го обаче страхотен нулто танк. Успява да нокъпне двама човека. Може би ще бъде достатъчен да избяга. Още някой трябва да остане, но не трипл кил е това за Фор. Ще продължи да гони.
Надали ще има повече килове, но това беше изключително добър плей, заради това колко време успяш Репел да оживее, без да умре от Шен Зет комбото. И това ще е кула и предполагам вторият Mountain Drake всъщност. Втори за G-Play. Много добър плей тук от Шрипел, въпреки че Фор беше този, който взе лаврите. В крайна сметка Шрипел успя да загуби много време, успя да направи много демидж, въпреки че Спиди го фланкна, за малко да го ланшотне. Но може би тук идва и грешката в стратегията на Nexus Gaming, защото когато те се биеха в горната страна на картата, те размазваха всяко 4-4. Но когато те отиваха при Райс, те се опитаха да убият най-силният човек от G-Play, всичко просто се обърна и нямаха достатъчно демидж достатъчно бързо, заради левелът му. Ще имаме тук обаче опит за Sneaky Baron. Това е виждането на G-Play, но Райс е изключително силен, ще ги намери той. Ще трябва те да се върнат назад. Няма обаче Summoner's Repel, тук ще експлодира. Ще успее да спре Барона, но на цената на живота си и на цената на това да спре да фарми, да спре да сноубол повече. Поне в следващата минута. Интересно с какво ще отговорят G-Play. Те все още не са реколнали след плея на ботлейн. Барон има доста голд. И може би е време да се насочат те към Барона. Като цяло разликите, извън разликата мидлейн, която вече е 1600 голд, всички останали линии, може би и саппорта е назад 1200, но това са двете главни разлики в отборите. Останалите разлики са между 200-300 голд в лейнерите, главно от това, че G-Play все пак са успели да вземат 3 кули на само една за Nexus Gaming. Зет продължава да сплитпушва в сайдлините, но той реално не може да се бие нито срещу Райс, нито срещу Фиора. И въпросът е дали ще успеят да правят плейове без Зет, да форсват тези 4-4 плейове, защото видяхме отново и отново, че просто Зет на този етап е прекалено слаб, за да може да се играе покрай него. Може би въпреки всичко трябва да се опитат да играят тимфайтинг отбора на Nexus. Предвид факта, че G-Play нямат фронтлайн, нямат и много хард CC, което ще позволи на Зеда да стигне до беклайна. Ето тази кула сега, Зед не може да я защити там, не е в позиция отбора му. Така че има всъщност тук прави all-in, Зед ще скочи върху Фор, заедно с Шен, ще го флаш там, дали тук не, използва там без флаш, дори на това е достатъчно, Фор все още няма флаш, още една от атака трябва, но ще избяга. Ето го Curtain Call затваря сега на Джин, но в крайна сметка G-Play ще дизенгейджат напълно успешно, няма да има никакъв проблем за тях. Ще вземат кулата и ще се тръгнат с поредният обжектив. Ще успее ли сега Сникър да намери Саманан? Тук спи да намери Саманан. Ето го Игнайта успява да лефстига на последната секунда, но няма да е достатъчно. Кил за Спиди. И отново това е един кил, който няма абсолютно никакво значение за мапа. Защото кулата вече падна. Те нямат и миньони за да пушват. И просто взимат кил, който няма да използват по абсолютно никакъв начин. И виждаме нещо много интересно и много популярно, бих казал, в последно време. Билда на Грейв. Black Cleaver в Sterax Gage. Това е изключително добро срещу асасини като Зет. Както видяхме, въобще не можа да го бърсне този Зет, който реално вече си е стигнал до леталите айтемите и се очаква, че трябва да може да убие герой като Грейв. А той дори не си е стигнал до Стерака, което ще направи нещата абсолютно невъзможни. Но явно табито е достатъчно. Таби и баланс. Честно казвам, ако Зет беше 15 лева, като... Ако Еми беше 15 лева, като Шрипел, щеше да стане този Олин без никакъв проблем. Той си мисля и кюто, но да. Но това, което споменахме по-рано, а именно играта покрай обжективите и това, че въпреки, че Nexus продължават и отново намират добри килове, те са в ситуация, в която G-Play са контролирали лейвовете до такава степен, че не могат да вземат никакви обективи. И в крайна сметка League of Legends е игра, в която киловете нямат почти никакво значение, защото на 25-та минута G-Play са 5000 голд напред, въпреки че са 4 кила назад. Само единствено от това как играят картата и как успяват вече да дадат 83 крип адвантедж. Но не, тук ще бъде хванат един приятел, той ще трябва да плашне, но Curtain Call е достатъчен. Трети кил е това за Анг, този саппорт. В крайна сметка доста блуд търсти саппорт. Но успяват да намерят кил, просто сега дали ще намерят нещо от този кил, както спомена, е много важно да намерят обжектив на картата. Прешър отново е срещу тях. Саманан пушва ботлейн, скоро ще стигне до инхибитър тауъра, което става много опасно. Виждаме завършила и лайфстил хидрата си, което правише на изключително неефективен срещу Фиора, защото всякакъв демидж, който му направи, той може просто да си го хилне от един лейв.
Ето го и Ръкола, сега на G-Play. Трима човека бяха купили по два пинкуарда. И въпреки, че имат само един пинкуард на картата в момента, два са всъщност даже топ лейн, сложен току-що от Шрифел. Ще им позволи да направят доста повече All-in тук имаме обаче от Amy, ще успели да All-in достатъчно бързо. Виждаме и Speedy с член, няма къде да избягат играчите на G-Play. Би трябвало това поне да е кулън, нали? Поредният пик направиха, ще трябва някой да се върне, обаче някой трябва да говори с Аманан, защото долу той може доста бързо да пушне. Има и телепорт. Ще продължи тук дайва, но вече нямат силните си лутове. Нямат Евелин, нямат Зет, нямат Шен лут. Използваха толкова много за един кил и няма да вземат дори една кула. Все още първата кула на мидлейн стои. Първата кула на ботлейн стои. А Аманан просто се сплитва срещу този Шен, който решава, че ще канква други линии. И не взима абсолютно нищо от това. Играта започва да изглежда много зле за Nexus. Въпреки мисля, че е време G-Play да започнат да играят около оборона. Или може би не се чувстват длъжни въобще да правят нищо, защото виждаме отново и отново. Nexus поемат инициативата, но плеят им не се получава. А дали няма да е максимум един кил и никакъв обжектив. Дали няма да е още по-трудно, ако G-Play всъщност инициират Team Fight и бъдат планнати от Evelyn Shen комбото? Защото още в началото ти беше споменал, че всъщност Team Fight на G-Play е доста по-труден за игра. Да, но реално Варуша просто си стои на кула. За пореден път ще бъде хванат от Венжер. Най-вероятно това ще бъде първата кула поне за... Най-накрая. Тиер 1 кулата. Не би трябвало G-Play да имат начин. На следващия лейф би трябвало да падне. Дори на този с джин атаките. Така че в крайна сметка ще успеят да дадат втората кула в играта. Това е за Nexus Gaming. Но това, че продължава да пикват Venger, ако не е друго, значи, че G-Play трябва да не могат да намерят да тимфайт. Сега ще имаме Curtain Call, ще спеса да ни шезим тук. Един приятел ще бъде хванат за теми. Веднага ще бъде гзоснат, обаче няма един достатъчен демидж. Speedy на много малко да продължава да гони Summonan. Няма къде да избяга. Стъннат е точно преди Барон Пита. Това ще бъде Kill Shame. Флаш от страна на Анг. Ще хване Фор. Фор ще още има флаш. Много добър рут от един приятел. Хвана трима от играчите на Nexus, което ще ги спре и мисля, че доста по-опитни. Могат да вземат нещо допълнително. Не изглежда, че ще вземат нищо. Нещо, което ни отразихме е Frozen Heart на Райс. Много интересен избор, давно не съм го виждал. Явно вместо Морело е преценил, че Frozen Heart му дава по-добър power fight в сайдлейн срещу Zed. Честно казано, имайки предвид, че той още два крипа му трябват, за да Flame Horizon не Еми, да бъде 100 крип отпред. Но ето, че в крайна сметка, това не знам, доста бърз и решителен кол от G-Play. Няма движен достатъчно да се насочат всички играчи тук на Nexus. Няма достатъчно демидж да го направят бързо от G-Play обаче. Целият отбор на G-Play сега малко е на рисковано място, но Анг ще застане между целият отбор на G-Play. Никой няма да може да атакува през неговия щит. Ще каже Stand Behind Anc. И никой няма да мине зад него. Не се ли казваше Anc всъщност този на бендерите? Този на Силдел. Този Airbender-а. Сигурно някой публиката знае. Аватара. Те, няма да това. Тотално неутрализира Зайра, Грейвс и Вензер, което... Беше много добра позиция. Тъхва някаква надежда на отбора на Nexus. Но в крайна сметка са много близо. Отборите са много близо и както виждаме, тим файтовете не са много в полза на G-Play. Много са хаотични, за да преценим кой ще има адвантича след 10 минути, когато вече започват да завършват айтъм билдовете си. В крайна сметка Райс продължава да посреща навсякъде Еми. Удари вече дори повече от 100 крипа предимство, което сигурно е целият голд лид на G-Play. Не бих се очудил да бъде в Шрипел и може би малко в Фор. Пойдат заедно тук играчите на Nexus, искат да сложат допълнителен вижън. Евелин тук ще намери обаче един приятел и отново това ще бъде поредният пик за композиция, която е с два асасина срещу изцяло Squishy герои. Реално Грейвс и Райс трябва да бъдат танковете, както се очертава. Може би това все пак ще бъде първият дракон, но все пак G-Play взеха двата важни дракона. Този Ocean Dragon на 300 минута няма да бъде толкова ценен. Извън това, че може би ако вземат Elder Dragon, ще им даде допълнителния бурън. Аз даже бих казал, че това е грешка да го взимат въобще този дракон, защото реално G-Play искат Elder Dracon-а, а пък... При положение, че той просто стои на мапа, те можеха да го оставят
го използват като ресурс и да забавят този евентуален Elder Dragon, който GPLAY ще използват значително по-добре. А всъщност те, инвестирайки ресурси в това да вземат дракона, оставиха Zed сам срещу Ryze, което значи, че Шрипел взе соло кулата си срещу Шен. Пета кула за GPLAY е това. Ето го и предимството, което има 13500 на малко под 11000 голд за мидлейн. Джунглата всъщност е наравно, авикерите са наравно, т.е. изцяло предимството е в един приятел, който използва балансираният Eye of the Lotus, който е генерирал 1400 голд. Прямо... Очаквал да е повече на този етап. 1100, 1200 дори е генерирал Браун, така че не е чак толкова голяма разликата. Но това е цялото предимство. И може би проблемът сега, който започва да се очертава за GPLAY, е, че да, Шрипел е изключително силен и ще бъде много силен в следващите 10 минути, но след това ще започне да отпада. Ще започне да има твърде нисък рейндж, а останалите хора в играта ще настигнат неговия левел. Защото той главното му предимство е 2 левела над картата. Главният проблем, който изпитват в момента GPLAY, е, че те не могат да вземат виждане. Ето виждаме, те трябва да се групират четиримата, за да сложат едва няколко ларда. Ето го виждането на GPLAY. В последните 5 минути те се опитват да сложат ларт и просто хващат един приятел. Хващат Вензер, хващат Фор. Ето го сега обаче фланг тук имаме от Спиди. Достатъм ще направят на Анг. Анг ще умре преди дори да може да енгейджне. И това е глътка свеж въздух за GPLAY. Ще им даде всичко необходимо да сложат виждането, за което до сега говореше. В крайна сметка умръзна им те да бъдат хващани и решиха те да хванат най-накрая Анг. Кулата ботлен, между другото, доста регенна. Не бях виждал толкова много реген на ботлен кула. Скоро. Продължава да фланква Спиди, но като че ли GPLAY знае за позицията му. Фиора сега идва и може би ще мине точно там, където е Спиди. Ще успе да го хванат. Барона все още е на доста кръв, но ето го Шейн Лута, ето го Зеден Гейджа, ще успее да хванете Вензер, Вензер е ланшотът, но веднага е отговорено, Еми ще падне от Шрипел, двоен таунт тук, но панически бяга, Спиди няма как да избяга обаче от Саманан, ще продължи тук тимфайта, дабл кил за Саманан, продължават да гонят дори Джин с Райз Лута, но сигурно няма да го настигнат, ще могат ли да вземат обаче Барон, 3 кила взеха тук те. Да, това е доста лесен Барон за тях. Интересно, че избраха да ти им файнтът с тази композиция, но успяха, въпреки всичко то, да ни изиграят правилно, което е изключително трудно да играеш Team Comp, който няма онлайн и всеки един от вас може да бъде бърснат от тези асасини. Но въпреки това GPLAY успяват да вземат Барон и сега играта просто става изключително трудна за отбора на Nexus, защото дали ще видим 1-3-1, където Фиора е в топ или бот, Ryze в другия лейн, просто сиджват на мид с Варус Полк, който на този етап вече започва много да боли. Очаквам да го видим, реално Ryze и Фиора в момента няма кой да се бие с тях едно в едно, дори бих казал едно в две. Трябва да се инвестират поне трима човека, примерно Evelynn, Shen и Zed, за да успеят да убият Ryze или Фиора, което със сигурност значи, че другите линии ще пушнат. Но все пак това е голямо предимство за GPLAY. Почти 10 000 голд успяват да направят този барон на 34-та минута, но те са взели повечето ранни кули и въпросът сега е дали ще успеят да пробият или ще видим добър тимфайт от Nexus Gaming, защото това е нещо, което те трябва да направят. Може би тук ще бъде фейс секунд фор от Гриди, много от Спиди, извинете. Утна Zed се успее, обаче тук много бързо попват фор. Дори ще го вземе Джини, в крайна сметка фор е хвана с това, дори да не умре никой друг. Забавя пуша на GPLAY поне с една минута. Ами нямаше нито телепорт, нито ротация от Ryze. Което значи, че прешера продължава в сайдлейновете, но... Да видим как ще реагират Nexus. Ryze просто сия. Беше леко рисковано, ако бъде снернат, но все пак Ryze може да се движи. Нещо, което можеше Шрипел да направи тази игра е да си купи зоня и просто... Да няма какво да направя срещу неговия стритуш, защото може да си набие Ryze ултимайта със сън. Винаги да си тръгне сега. Бъде хванат един приятел, отново по същия начин. Но това продължава да бъдат още барон бъфове и ако не успее сега Саманан да убие, но има все вече зоня Спиди. Много агресивно. Едно в три влиза, може би ще се трейдне. Дали ще успее да стръгне дори Саманан. Ето го и Ryze от тук. Не ще успее да го хване все пак на връщане. Шътдаун е това за Габано. Изхъбява обаче 4 сума на Спела. Списката не приключва, защото Енки и Еми са си бият с Шрипел, но явно Браум е достатъчно силен срещу Ryze, за да позволи най-накрая на Еми да спечели този дуел, който толкова му бягаше в последните 10 минути. Няма зоня.
на този етап вече е, казвам го и виждаме зонята. Това ще направи нещата доста по-сложни за този зет. Но ето, че тим комповете все пак си казват думата, защото въпреки огромното предимство, въпреки баронът, може би все пак беше грешка от изиграването на G-Play, но успяват отново и отново да намерят позитивни битки играчите на Nexus Gaming. Не дадоха никакво предимство, освен може би тази тир 1 кула топ, която общо взето Шрипел сам завоюва. Сам срещу света. Но Шрипел вече ударил 18 левел, Шрипел вече купи 6 предмета. Това е най-силното, което той ще бъде тази игра. Той по-силен няма да стане, докато Зет ще става все по-силен и по-силен. Зет е 16 левел, има още един пълен, даже два айтем слота да запълни. Да, започва борбата за този Елдър Дрейк, който, както споменахме по-рано, Nexus реално нямат никаква изгода от него за тях. Това е безполезен ресурс. Те имат само един Ocean Drake. Нещо, което трябва просто да предотвратят G-Play да не вземат по лесен начин. Но ето, че само една спит пушва топ, трябва да бъде отговорен най-вероятно Шен. Шен е ботъм, не може лесно да отиде. А топ е отворен инхибитор. Ако само една остане твърде дълго време, ще го вземе доста лесно. А както видяхме, той 1-3 успя да се трейдне. И ще имаме пауза. Надявам се, че не е някакъв голям проблем. Сега си ще се появим на камерата. Но Red Bull, че тук за спонсорите. Но все пак доста интересно се развива тази игра и аз съм много така изненадан съм от качеството на първата ни игра. Имат грешки и двата отбора. И веднага се върнахме в играта. Но играта постоянно G-Play са на ръба да направят някакъв супер добър плей и нещо се обърква. Хващат един приятел, хващат Венджер. Като цяло просто не успяват да се групират преди да се вземат вижена, което е доста лесен проблем да оправят в следващата игра. Виждаме Guardian Angel на Варус. Той иска изключително сейф да изиграе следващия тимфайт, който може би ще е решаващ в тази игра. 37 минута вече. Ето го енгейджа, Curtain Call сега ще видим тук, докато G-Play са започнали дракона. Сама нам пушва топ, така че бил да забравяме. Шен е ут отгоре, един приятел ще бъде обаче изпарен. Телепортира се и Сама нам тук до Шен. Много трима човека успява да зонне, докато Сама нам не може да направи същото. Той ще бъде догонен и най-вероятно ще падне, след като го стънат. Това е втори кил за Еми. Тримата човека на G-Play вече са Шрипел, Фор и Вензер, трябва да бягат. И единството, което могат да направят, продължат да полкват тук. Защото Спиди много сквиши, с лева страна Форно ще бъде той попнат почти. Още една атака му трябва, ще го доубие ли драконът? Още една атака и Габано ще вземе килът, след като Елдър драконът е за него. Но Шен се връща с телепорт, с Хомгард. Спиди е на много малко, трябва Шен някакси да танква тук. Не мога, всъщност това е сладен скач, Шрипел може сам да я обърне. Зибарус полк. Ето голото на Шрипел, но ще бъде той кенселът от зонята. В крайна сметка кил за Габано, Бензер е екзоснат, няма как да се Angel върне. Guardian Angel, но все пак Елдър Дракона ще падне и никой не може да мине през хита на Браум. Перфектен тимфайт за играчите от Nexus. Показаха защо са драфнали този тимком и показаха, че това, което ти споменах не началото... Не разбирам защо G-Play решиха да вземат този тимфайт. Имаха Самалан, който вече беше стигнал до инхибитора. Те можеха да дисенгейджнат дори да накарат Nexus да започнат този Elder Drake. Или просто да използват... да не се портне дори. Или да не се портне дори, да. Просто да вземе този инхибитор. Трета кула тук. Много голяма грешка беше това. Той реално щеше да заплашва дори Nexus кулите на Nexus. Определено това беше някакъв, може би, така в бързината, по-бързо казан кол. Може би... Мислиха, че имат по-голямо предимство, след като полкнаха пред дракона G-Play, но това сега е доста голяма загуба, защото няма Elder Dragon, за който те да се борят сега, което ти спомена, че е много важен обжектив за тях. И освен това, техните играчи вече стигнали своят почти пълен потенциал. А сега започва да става Мисче, сложно вече нещо, за G-Play. Нещо сме лагнали. Какво мислиш? Предполагам, това е била паузата от преди малко. Чувам някакви доста неприятни звуци. Това ми е най-неприятен звук да чуя, когато играя играта. Защото ако чуеш съм на Disconnected в SoulQ, значи от твой отбор. Така, защото за не ми не ги чуваш. Не. Това е за да не знаеш, че някой е Disconnected, което малко гадно между другото, защото така по-често се случва да ти убият Афка героя. Макар че все пак в Soul Kill винаги ти убиват Афка героя. Виждаме 4 нинджита.